Здравейте, господин Стилков. Откъде разбрахте за идеята Инклузив клуб? Имах честа да разбера лично от вас, господин Ранчевски, който ме поканихте за Инклузив клуб, да дойда и да ви разбера повече за този иновативен клуб, който е свързан с професионални препоръки. Споделете малко впечатление от днешния ден. Това за нас е много важна обратна връзка, защото вие сте човек с опит и е хубаво да знае аудиторията. И това, което мога да споделя, виждам първо голямо, високо ниво на подготовка, т.е. отделили сте много време, за да изпипате всички детайли и да покажете защо това е различно от всичко познато до момента, понеже наистина е ново и само мога да адмирирам целият професионализъм, който стои отзад, а тепърва започва цялото нещо. Благодаря много. Бихте ли препоръчали този бизнес на близки и приятели? Разбира се, бих препоръчал хората да се поинтересуват от първо лице, да проверят и да разберат дали е за тях и дали те могат да се включат в този клуб. Чудесно. Дайте за финал едно послание към нашите зрители. Посланието нека да е, че чрез добра подготовка можем да посрещнем и добрите възможности, които ще ни се предоставят в живота. Чудесно. Благодаря много.